На 15 и 16 ноември Цариброд за 9-ти пат ще бъде център на гастрономията на Балканите. Царибродска шушеница 2025. Избираме най-добрата шушеница. Богат асортимент от местни продукти, местни деликатеси, сирена и кашкавали. Представяне на известни винарни и дестилерии. Уроци по гастрономия. Готвим с Стамбул и Иван. Всичко това подправено с хубава музика. Концерт на Вики Милкович и Нермин Ханджич. Volila si uterom da uraniš, golubove kad cvete da hraniš. Царибродска шушеница 2025. Спортен комплекс парк 15 и 16 ноември. Елате, вижте, купете, насладете се.